Ето ни нас, уважаеми зрители, в едно от много емблематичните предавания на Българската национална телевизия. Не, имам пред, че разбира се, бързо ли са вкусно емблематично предаване. Но в това предаване ние ще се върнем години назад. В онези времена, в които ето този приличаш на ядрен реактор уред, беше във всеки дом в големия град. Вие в Перник имахте ли такова нещо? Не, от едно време при нас на джанта се печаха. На село на Теникията, Лумка да, е. Да, забичат си. Чушко пека, за който много се изписа, особено в последните години, че едва ли не е единственото нещо, което е влезло в патентното ведомство на световно ниво и е признато. Всичко друго е леко. Чмейте и капели по-българено, да. След това минало през няколко други патента и вече се е появило като нещо друго. А освен майки ми имаше един стар виц, че какво е това грубо, грозно и на рита, знаеш ли? Не. Като български патент. Българска машина за ритане. Грубо, грозно и на рита. Това е грубо, грозно е, но пече чушки великолепно. Да. В моето детство обаче, освен този чушкопек, на пазара се появи и този вече е тежко масивен уред, който искам да представя. Не, това е чушкопек, в който не се пече една чушка, а се пекат три чушки. Ето камерата да го види. Той в момента е включен и адски нагорещен. Не знам какво се случва на нашия електромер тук, но върти, заболява го главата, но заради вас, уважаеми зрители, ще изкарчим някой киловат. Ето това тук е разделителната решетка, която можеше да даде възможност да се пъхнат, дай ми ги тия чушки да покажа. Можеше да се пъхнат тези чушки, ей така, трите, бум-бум-бум тука, и да се пекат. В днешното предаване обаче ние ще използваме чушкопека за нещо друго. А ако се махне, това може да се сложи цял патладжан. Точно така, точно така. Но днеска нито ще печем патладжани, нито ще печем чушки, чакай да запуша този уред, а ще използваме този голям чушкопек за фурна. Геният, наречен от Бачваров, реши, че в този чушкопек ние можем да приложим старото индийско печене на шишове тандури. Представи си, те имат едни огромни делви в индийските ресторанти. Аз съм ходил в кухнята вътре, които отдолу има жарава, адски е горещо, в това яйце си представи, където е нажежено. И вътре в това яйце те слагат едни предварително мариновани и готови шишове, които се пекат ето така вертикално и те по-скоро не се пекат директно на жаравата, а от тази феноменална изгаряща топлина. Това ще постигнем, според мен, никога не съм го пробвал, разбира се, но днес ще се опитаме да го с ето това приспособление чушкопек, където шишовете ще бъдат вкарани по този начин и ще се пекат на зверската температура. Дай си ръката, между другото. А? Пиче? Сериозно, пиче! Да. Жаеми зрители, най-известният шиш не е свинският в Индия, съвсем по обясними причини. Не е и телешкият, а е... Пиле. Пиле, между другото, агнешки шиш също има в индийската кухня и то много често среща. И така, днешното предаване ще готвим пиле тандури в чушкопек голям, а Роската ще си вземе това, което ще остане от това пиленце. Какво ти трябва от това пиле на теб? Ами хубаво е да ми дадеш бутчетата и кривцата, примерно, или поне бутчетата. Така, ще направя и нещо друго, понеже това пиле искрено не ми харесва като цвят и като осанка. Да. Аз в истинския смисъл на думата, някой между другото, кулинари препоръчват този метод за готвяне, особено на пилета, расли в много така затворени пространства, фащането и събличането му от кожа. Роска, събличам, нанизвам шишовете и ти давам това, което ми остане. Добре. От моето пиленце. По принцип, бутчетата ще ги оставя на Роската, за да сготви той нещо вкусно, но най-известните шишове, най-бързо ставащите, стават от бяло месо, от филето. Можете да си вземете и готово филе, разбира се, продават се в тарелки. Просто исках да ви покажа откъде идва това месо, защото част от по-младите си мислят, че просто машината произвежда бяло пирешко филе, а то идва от гърдите на пилето. Идеята на индийската кухня и на така нареченото чикън масала под помагане на вкуса е да го мариноваме. Тук вече нещата са много интересни и ще видите как ще се случи цялото това нещо. Като говорим за масала, масала означава микс, но влиза в световната кухня
не само заради индийците, но по-скоро заради индийците, които се населят в Великобритания. Сега в момента в Лондон е пълно с индийски ресторанти, заедно с нашия оператор, който снима в момента. Ние сме били там и сме готвили в истински индийски ресторант. Има различни масали. Ето една такава, това е грам масала, може би най-популярната. Разбира се, има чикън масала, къри масала и така нататък. Не се опитвайте да запомните какво има вътре. Трябва да запомните едно, че кърито, което се продава в България, е също микс от подправки. Не същите, подобни. И вие, ако нямате въпросната грам масала, спокойно може да сложите малко къри. Тук ще сложа и зърна ким. В тази ситуация на мариноване на пилето задължително трябва да има и чесън. 2-3-4 скилитки. Идеално. Макар, че в Индия съм бил, яде се вкусно, колоритно, пикантно, не насякъде, трябва да питате. Аз ще сложа и малко люта чушка вътре, за да се получат нещата. За всеки случай ще добавя и малко пушен пипер и смятам да спра с подправките. Дори вътре няма да сложа от любимото си черно пиперче, за да не прекалявам. Вземете чукалата и превърнете всичко в една финна каша, която да създаде настроение на нашия дресинг, на нашата марината за това месо. Съветът ми е да не слагате мазнина в тази марината, ще видите защо. По-скоро може да сложите малко сол, няма страшно, нека да стегне леко месото. Можете да добавите малко кора от лайм. Ще придаде също лек екзотичен момент. Не, също можете да я поначукате леко. Даже тук в хаванчето ще взема тези дръжки от магнарос и ще ги сложа тук вътре. Ще ги намачкам. Дали ще пуснат нещо много забелязващо се и отчетливо в цялата тази какафония от вкусове, не съм сигурен. Но нека се опитваме да импровизираме, да се кефим, а не да прочетем нещо в интернет и да кажем, ох, това го нямам, не мога да го сготвя. Важен е принципът, чушкопекът се загрява и днес ще направим един експеримент с голям чушкопек, който ще се превърне в фурна тандури. Каквото чукахме, време е да направим маринатата. А тя няма да е от така популярните, между другото и от мен, много препоръчвани маринати, които са на маслена основа. Мисълта ми е зехтин, масло, или пък най-лесно олио и най-различни подправки без сол. Така съм препоръчал до този момент. Тандури метода е малко по-различен. Слагаме тази каша тук и я почерпваме с кисело мляко. Страхотен реципиент, ако може така се каже, на всякакви вкусове. Бъркаме. Тук в хаванчето ще сложа част от киселото мляко. Ей така. Да обере онова, което е останало. Не обичам да изхвърлям разни неща. А тук в тази купичка ще мариновам пирешкото. Как да го нарежем? Много важен момент. Виждате ли сега как върви мускулатурата на пирешкото? Най-лесно е да отрежете ето така месцата. И след това, за да стане по-лесно, да ги нарежете на ето такива прекрасно изглеждащи купчета. Абсолютно, според мен, достатъчно големи и същевременно достатъчно малки, за да направим едни прекрасни залъци, които бързо да се опекат в нашия чушкопек. Пирешкото е нежно и става бързо. Ето, номера с бонфилето, даже да виждате ли, то само се отделя и ако го бях оставил, то просто щеше да падне в последствие. Режа ето така и после на хубави купчета и се оговорихме с вас за следното. Половината от пирешкото го мариновам стил тандури и го слагам вътре в соса. Добре е то да поседи поне една нощ. Но ние нямаме този, разбира се, капацитет от време. Ще го оставя за половин час леко да дръпне. А другото пилешко, просто ще му сложа по моята система малко черно пиперче. Ще сложа
малко захар, така както си правя винаги, всяка една марината за месо, за да усета вкуса на месото, а не да го претрупам с подправки. И другото нещо е тънък филм, след като сме мариновани така месцето, с малко олио. Тези парченца, например, мога директно да ги нареда на шишчето, онова все пак се маринова. А нарочно съм взел, ами все пак ще работим с чушкопек, съм взел ето такива пчушки, които нарязвам на хубави, ето такива квадратчета, които да разделят всяко едно от парченцата. Разбира се, вие сте изпекли много шишчета и можете да добавите лукче и всякакви други радости. Е, след като педантично нанизах шишчетата, вдигам, имате предвид, че е истински горещо, и понеже със сигурност ще капе тук долу, съм решил да сложа едно е такова пепелниче тук на дъното и в него да сложа шишчетата. Нещото, за което се сетих сега в момента, е, че може би тези шишчета ще изгорят. Чува се едно много приятно пръщене. Да видим какво ще се случи. Искам само да ви кажа, че ако надникнете тук вътре, ще видите, че месото вече побеля, а температурата е нещо много важно. Затова захлупвайте нашето чушкопек тъндори. Показвам. Малко е овъглен шиша, но искам да ви кажа, че месото изглежда прекрасно, нежно и вкусно. А, шиша се щупи. Но ето го и вторият. Вижте за какво става дума. Абсолютно работи системата, това ви го гарантирам. Ето ги тези два шиша, които тепърва ще трябва да бъдат покрити с сос. Тук обаче ще направя леко въведение. Признавам си, че съм гледал много предавания за индийска кухня. И там използват подобен трик. Виждате ли? Така. По този начин шишовете да не изгорят, а да останат. Само, че трябва с нещо да ги закачиме. Готово. Ако искате, може да пробвате и по този начин. Чувате ли? Месото се готви. Това означава, че температурата върши работа и аз съм изключително доволен. Да почиста масата и триумфално да поканя Роската, за да опита от първото в света чушкопек тъндори шишче. Фактите са факти. За първи път в света аз съм горд със себе си. Нещо съм го направил за първи път. Тандури чушкопек сработи със страхотна сила. Само искам да видите каква красота представляват моите шишчета. О-ла-ла! И ето, отдолу слагам млечния сос. Отгоре, чайте да не объркам шишчетата, слагам натуралното шишче и едно лимонче за тези, които го предпочитат в по-кисъл вариант. Тук нещата са ясни. Чака моя приятел Роската да дойде и да направим един експеримент, кой е станал по-вкусен. И веднага изключвайте чушкопека, защото киловатите се търкалят безмилостно. Роска! Виж как бързо идвам. Сега, работи. Той ще работи още много време. Изключил съм го. Така. Сега, единият е абсолютно натурално направен, без сос и после топим в соса. Да. Другият е направен с соса, в който е мариновано. Добре. Значи едно така и така. Пробваме този, който е натурален. Я да видим. Изчушчица. Опс. Много сочно. Много вкусно месо. Наистина много вкусно. Ето. Такъв печен с... Да ти кажа, коренно различни са. Нямат нищо общо. Този повече ми харесва. Маринования, да. И на мен. Много по-вкусен. Но реших, че трябва да ги опитаме и двата. Е, оставам и в ръцете на Роската, който от тук нататък ще вземе остатъка от съблеченото пиренце и ще го сготви. А аз ви казвам да отидете във вашите мазета, лели, чичовци,
и други такива помещения, където може би все още има такива големи чушкопеци, и да ги превърнете в най-вкусното домашно чушкопек тандори. И както разбрахме, днес темата е пилешко. На мен ми остана тук бутчета и фенера, който няма да използвам. Крилцата, не че не са подходящи за тази рецепта, но аз ще направя малко количество. Така че отделям само бутчетата и ако умеете, можете да ги обезкостите. Става лесно, но много хора не знаят как да обезкостят пилешко бутче. Затова аз бих направил ето така. С остър нож ги режа на ето такива парчета. И честно казано, с коста винаги месото става по-вкусно, защото тя пуска бульон. Ще направим това пиле в стил стир-фрай. Пържено с различни зеленчуци. Общо взето можете да оберете хладилника, за да си го направите. Ще ви отнеме 10 минути, айде да кажем 15, ако не сте много бързи. 15 минути да си приготвите нещо с малко месо, малко зеленчуци и да направите едни обилни порции. Имам парче жълта чушка, червена чушка, зелена чушка тип Калифорния. Трябва ми максимум една глава лук, даже ще ми бъде много. Имам останки пресен лук, чесън, джинджифил, половин или една люта чушка, каквото ви се намира под ръка. Принципът е такъв, че всичко се прави в един тиган. Затова съм избрал той да бъде по-дълбок, тип лок. И вътре ще започна със следното. Имам малко корен куркума. Някои го казват къри, други куркума. Наподобява на вид до голяма степен джинджифила, но на вкус няма нищо общо. Тази куркума ще придаде един невероятен цвят на нашето ястие. Настървам не много от нея, една чаяна лъжичка, и по същия начин постъпвам с джинджер. Повечето пъти, когато правим такива рецепти, които идват от Азия, като основа се използват джинджифил и чесън. Настървам и джинджифила, той е доста по-влакнест и трудно се настърва и излиза буквално във вид на паста. Ако желаете, нарежете го наситно, също става добре. И без изобщо да се бавя, вече котлона ми е загрят. Слагам тук две лъжици слънчогледово олио и вътре ще сложа първоначално пилешкото. На него му слагам съвсем малко черен пипер. Сол за момента няма да слагам, защото в последствие ще сложа соев сос, който ще даде необходимата соленост на това ястие. Важното е, когато готвите нещо подобно, котлона да ви бъде загрят. Готви се с малко повече мазнина. Всъщност, ще видите силен тиган, за да може добре да се запържи. Държа го не повече от 2 минути, след което ще сложа и този триптих от куркума, джинджифил и чесън. Половин глава лук нарязвам я ето на такива парчета. Морков. Моркова го режа ето така. Можете да сложите тиквичка, както ще направя и аз. Аз ще сложа от тези тъмнозелените, защото просто имах в хладилника. Режа я по сходен начин, както нарязах и моркова.
на малко по-дебели парчета, защото тя по-бързо ще омекне, нужно и е по-малко време да се сготви. Вижте как хубаво се запържи пилешкото. Сега вътре слагам наречения триптих. Ето така. Леко намалявам огъня и хубаво разбърквам. Куркумата веднага даде страхотен жълт цвят на всичко. На месото, на мазнината. Така, след което изобщо няма да се бавя, слагам кромида, морковите, разбърквам и оставям да се готви. Сложил съм чесън, той ще даде съвсем лека пикантност, джинджифила също, но половин люта чушка в никакъв случай няма да бъде излишна. Слагам и нея. Цветните чушки, които ще дадат лека сладост на всичко. Хем сладост, хем цвят. Най-вече тук ще имаме пъстрота на ястието. Режа ги на неправилни форми. Вече зеленчуците вътре омекнаха, затова ще сложа и чушките. Хубаво разбърквам. Зеленчуците са повече, затова засилих котлона. Така да може всичко да се запържи. Имам готвене не повече от 3-4 минути тук. Затова в вряща вода на другия котлон слагам от тези китайски спагети, някакви с яйца, да се сварят за около 3 минути. Изглежда страхотно. Сега идва ред и на тиквичките. Искам да останат леко хрупкави. Запържвам ги и тях. И тъй като ще имаме лек въглехидрат в лицето на спагетите, е хубаво да има и сос. Да не е без сос, затова хем ще го вкуся с соевия сос, хем, както се казва на жаргонен език, ще го чукна с малко нишесте, след това, за да може да се получи сос. Ще го сгъстя. Слагам соев сос, но такъв, който не е много агресивен, не е много тъмен, за да може да овкуси всичко. Я да видим. Идеално. Много балансирано. А мишестето. Най-правилният начин е да боравите с него, за да сгъстите съответния сос или супа, или бульон. Е в малко студена вода да сложите една чайна лъжица или една супена лъжица нишесте. Повтарям, водата трябва да е студена, за да може много лесно да се разтвори. Получава се нещо подобно на нисък процент масленост прясно мляко. И хоп, изсипвам вътре. От топлината много бързо се получава един плътен сос. Цветовете са ярки и са разнообразни. Не случайно накрая слагам, не да пържа в него, а просто за вкус, малко сосамово олио. Малко. Една чайна лъжичка, не искам да преобладава, просто дава един много характерен вкус. Разбърквам още веднъж. Аромата е невероятен. Слагам капки лимон за вкус и спирам котлона. Уникално. Накрая ситно нарязан пресен лук. Леко потъгъл, можете да сложите и бялата част. Разбърквам и съм готов.
препоръчвам ви да си приготвите голяма чиния, защото тази вкусна гозба ще ви накара да ядете повече и повече. Имаме главно зеленчуци, имаме пилешко. Както виждате, спагетите са достатъчно малко количество. Е така, за цвят. Можете и спокойно да не ги слагате. С нищо не ги овкусявам, тъй като имам достатъчно сос, в който има всичко, което ни е нужно. Спагетите от едната страна, тук слагам от тази вкусотия. Ето така. Накрая, въпрос на вкус. Азиатците много често постъпват по този начин. Нарязвам малко пържени фъстъци, които поръсвам отгоре. Това беше моето предложение за днес. Приготвихме ви две вкусни пилешки рецепти. Остава само да ви кажа на здраве с едно студено българско розе. До скоро! Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.